За разлика от вас, жените, Десислава Стоянова, ние мъжете имаме прости радости. Брей, твоите какви са, Александър Кадиев, например, топ 3 на твоите прости радости? Моите са видеоигри, джулански селозелена фурна и две малки хубави гърди. Преспи сняг, бели навяни в толкът. Продължавам да те слушам с интерес. Ебе, това е те радостите, бе, Бога да бъдат много, но човек просто трябва да се задоволява само с три радости, за да все пак да е по-скромно да се живее. И понеже нашия следващ гост е точно момче, той също има конкретни слабости и радости. Обича ягоди, Ювентус, умни жени и телевизията. Кариерата му като журналист започва в мъжки списания, минава през реалити формати, а междувременно се отбива и през първата му книга «Произход на видовете». За нея е вдъхновен от някои биологични единици, срещани ексклузивно по нашите географски ширини, мутрата, хейтера, плеймейтката, Фолкенштайна, а разказите му са четени от популярни личности. Вижте. Мълчанието на агнетата, Георги Блажев. Беше утрото на 6 май. Най-хубавият ден от годината, освен ако не си агне. Макар че то, ако си агне, никой ден не е хубав, защото нито можеш да си пуснеш еспресо на машината, нито да играеш на монополи, нито да си бръкнеш в носа да си направиш топче. Абе, просто нищо. Седиш в кошарата с другите агнета и даже да искате да си кажете нещо, не можете. Сетиш си за някой жесток виц, ама убиец, обаче няма как да го разкажеш, защото си агне. От време на време някой отвори уста за едно вяло бе, все едно си на чалга кастинг и толкова си. Дядо ми, Бог да го прости, беше прекрасен човек. Помня как след училище ме кушваше, хващаше ме за ръка, купуваше ми захарно петле и ме водеше на стриптиз. Естествено, после баба много му се сърдеше, че не сме я извикали, но бързо омекваше и тя. Ай, нямаше как да иначе. Дядо си беше истински Дон Жуан. Израснал и кален във времена, когато жените все още имали вежди над очите си. Не гасеници. Що трябва да се мъчат хората? Ако ние ме хубаво заедно, аз, например, съм зарязвал всичките си гаджета, 6 на брой, ако позволите, мога да ви разкажа малко повече за всяка една от тях. Когато бях на 16, ударих библиотекарката в основното училище, госпожица Мустаклийска. 62 годишна дама с тяло на Варбург и глава на Сом. Дъхът ти събуждаше пациенти от дълбока кома, а усмивката ти караше лястовичките да припадат. А така, при нас вече е хумористично хапливият писател, който признава, че е хванал писалката, за да впечатлява жени. Георги Блажев. Здравей, добре дошъл. Жоро, приятно ми. Здравейте, благодаря много за поканата. Сега за мутри, за плеймейтки всички сме чували, но за Фолкенштайни аз поне не бях. Ще ни разтълкуваш ли? Ами Фолкенштайн, да кажем, е развитата чалга гърл, която с времето пораства и става малко по-агресивна, става малко по-уверена в себе си, в хвърлянето на салфетките, в надигането на питиета, в размера на кожената пола. И в модификациите, очевидно. Да, и в модификациите. И аз поне мисля, че Фолкенштайн много, много и отива в момента. Да. Как се развива и докъде стига обичайно този вид по твоите наблюдения? Стига до както края. Както се засили истински? Стига до Марина Диневи, стига до Хълки Дики. За възможностите на Фолкенштайн са неограничени. Ама ние в България, тук нашите видове най-страшни ли са от другите по света и изобщо уникални ли са? Ами аз смея да твърде, че съм пътувал по света. Там също има вегани, също има хипстери, но тук някакси хората повече сякаш парадират. Аз нямам нищо против тези хора. Включвам тези, които слушат в поп-фолк музика. Аз познавам страхотни хора, които се забавляват на този тип музика. Но парадирането с това нещо, поне мен ме дразни и в тази книга се опитвам да го иронизирам. Сега веднага започнах да мисля и не съм сигурна в отговора. Разликата между Фолкенштайна и плеймейтката каква е? Ами те често си приличат. Да кажем, че плеймейтката не винаги ходи на такъв тип музик. Зависи кой спонсор я дръпне, да кажем. Много... Тя е по-поливалентна в музикално отношение. По-универсална. Тя е универсална. Може да е ляво крило, дясно крило. Тя е Марадона по целия терен. Докато чалга момичето, да кажем, е централен защитник и няма мърдане оттам. Добре, благодаря. Изчисти тази мъглявина. Вече нещата ми се поизбистриха. Спомена веган, ако ми позволите, да покажа книгата на Жоро. Ето я. Произход на видовете. Сега ще отворя на една страница. Ето виждате книгата. Това е нейната корица. Това е една
как е, това, каква е тази, този вид, кой е русата коса с телефона? Тази е някаква симпатяга, не знам. Но симпатяга. Да обиждам, мен ме е жестоко симпатична. Добре. Да. Отваря на 69-та страница. За да прочетеш едно емблематично твое стихотворение, което, хайде, прочети го, после ще ни разкажеш, т.е. Сашо да го прочете, пък после ти ще ни разкажеш как се е появило на бял свят. Аз съм веганче. Аз съм веганче, обичам хумус, бурени зелени, киноа да снимам с телефона, първа радост е за мене. Аз съм веганче и браня всяко агне, антилопа, никога не ще се храня с дюнери от попа. Аз съм веганче, презирам карантия, чеверме и най-малкото кебабче е куршум в моето сърце. Аз съм веганче свободно, хапвам елда, годжи бери, Ути, Токев, майстор Миро, вие за мен сте лицемери. Много приятно направено. Ти не си веган, предполагам. Не, не съм веган. Стихотворение се роди в 3 през нощта една вечер, когато можех да заспя. И в момента, в който ми хрумна аз съм веган, че то беше написано за около 6-7 минути. Пусна го на другия ден и понеже темата е доста актуална, всички хора се вълнуват от веганството или защото го изповядват, или защото умират да се подиграват на свои приятели, които са вегани. И то веднага почна да се шерва. Съответно, вече то аз не мога да докажа, че е мое. А някакви хора ми твърдят, че те са го написали. Ама това сериозно? Аз да. Чух в предишни твои интервюта, че казваш, че хора твърдят, че те са го написали, ама... Мои близки приятели твърдят, че техни по-близки приятели са го написали, съответно вече не ми вярват на мен, че аз съм го написал. Аз едва ли не... Добре, как се получават? Ами не знам, аз едва ли не вече с баща ми само не се съдя за това стихотворение. Само той не твърди, че го написал. А ти не си ли слагаш някакъв сигничър, нещо конкретно, стане ясно? Някой го беше препечатал на лист А4, беше залепял някаква стена, дори може би в тоалетна, и оттам нататък тази снимка вече се шерва. Ти какво ти е отношението към веганите, Жоро? И не, те са готини хора. Какво е готини? Приличат много на нас, на външен вид. Да. Мен не дразни просто парадирането с това нещо. Много обича някой да каже салата с киноа си поръчам. Ти като си поръча тази салата с киноа, все едно вече летиш, малко ставаш йога, малко се отделяш от другите. Което не е така. По-възвишено някак. Всъщност боба е, може би, също толкова полезен, колкото киноата. Да. Добре, Жоро, пишеш умело, обаче как започна ти с писането? Вярно ли, за да сваляш жени си прописал? Истински, така с размах. Ами като дете, да, имаше едно момиче, което много харесвах още в детската градина и бях съчинил някакво потресаващо глупаво стихотворение, но ти като си малък и като римуваш на елементарни неща и ти се получава. А иначе първото ми по-сериозно беше в училище, за училищния вестник, където си казах, сега ще впечатля момичетата, но те си впечатлиха момчетата и така искаха да ме... Нека ти тук, ти ли си поет? Най-обичаме поети да бием, ела. Да. Това сериозно ли се шегува, защото винаги като говоря с човек като тебе се чудя къде минава границата между шегата и сериозността. Ами, шегувам се по-скоро. Шегувам добре, се, да. Окей. И други хора имат този проблем с мен. Добре, обаче историята за първото ти качване на сцена и това, което си се усмелил да изречеш, ми прозвуча съвсем сериозно. Ще ни я разкажеш ли, ако е вярна? Коя беше тази първото история? Ти качване на сцена на един детски лагер, където твоята майка е учителка. О, защо знаете тази история? Нека съм я казал. Важното е да ти с учителя по физическо. Да. Ами, значи майка ми е начална учителка и като малък винаги ме мъкнеш по детски лагери с нея. Съответно, аз ползвах с някакви привилегии, има училищна програма, съвсем културна, децата са научили някакви стихотворения. Аз викам, мама, моля те, пусни ме, много искам да кажа аз нещо. И тя така, сигурен съм, много ще ги впечатля. При което излизам и там са наредени примерно стотина души, нейни колеги, директори, началниците. И аз излизам и всички очакват от мен да излезе нещо като родна реч, майна сладка, или аз съм българче, по което аз мълча и поглеждам учителя по физическо, когато ненавиждах и само казвам, твоето мами чачалник, при което... Цялата публика беше долу. Аз се чувствах като звезда и после мама много ме би, обаче си струваше. Струваше. Какво запомни от този урок? Че човек трябва да бъде себе си и да не спестява истината. Какво ти е бил направил този учител по физическо, че такава дързост да проявиш? Турмозеше ме удреше така леко за двората, когато майка ми не гледаше. Мен беше срам да се оплаквам и реших да поема нещата в своя ръце. Тоест, той си го е заслужил. Да, защото аз физически не можех да наделя над него. И реших чрез други способи. Ти си искал да ставаш космонавт, нали, като всички малки момчета, но си станал писател. И как всъщност се увлече? Как разбра вече, че това е твоето нещо? Ами, разбрах покрай пощенска кутия за приказки. А толкова по-късно в живота си? Аз се чудех. Мислех, че телевизията е моето нещо, журналистиката. Още не съм дори сигурен, но писането ме прави изключително щастлив, защото виждам, че има обратна връзка, виждам хора, които реагират и за всеки творец е удоволствие да бъде оценен.
А иначе като малко не исках точно да стана космонавт, по-скоро исках да стана футболист, но имах само три умения за футболист. Да хвърлям тъч, да щракам с пръсти, да танцувам върху маса и не ме приеха общо взето. Ами те са това с основни да, умения в... Да, тогава не бях толкова модерен, тогава имахме още истински футбол и те ми казаха, изчакай малко, не е дошло твоето. Чакай 10 години. Ето Божинов влезе. Това ще е важно вече. Да, и оцели. А ти си заклет фен на Ювентус? Да. Защо? Ами, като бях малък, имаше тогава Ефир 2, нямаше да други мачове по телевизията. Попаднах на мач на Ювентус и оттам нататък станах техен болен фен, съответно. Ювентус преди всичко? Преди всичко. Значи, три неща. Това е трето най-важно нещо в живота ми, след майка ми и баща ми, а да спомена, че имам и баба. Тоест. А само ти кажа, че в нашия живот има едно важно нещо, което ние не винаги успяваме да уважаваме. В случая с обедните новини на битви. Обедните новини на битви, които трябва да започнат. Ей, сега. Жоро Блажев, благодарим ти за това гостуване, Произход на видовете. Забавляхме се с тебе, държим контакт. Уважаеми зрители, това беше за днес. Да поканали хората, няма време. Лате зад канала тази вечер. Те ме спираха.